страхотен вълк. Страхотен вълк, най-добрия, най-якия човек на света. Пия, смачкам по цели нощи до 23 часа. Аз съм най-якия човек. За това никой не те е питал и никой не те е канил. Come on, baby. И скъпа, ти си ми главата. Питаш ме защо аз не съм дошъл. Питаш ме защо не съм дошъл в... Питаш ме защо не съм дошъл на партито. Защото пишат домашни, разбираш ли? И разбираш ли моите. Страхотен вълк. Страхотен вълк. Страхотен вълк. Страхотен вълк. Страхотен вълк. Страхотен вълк. Най-добрия. Аз съм най-добрия. Аз съм най-добрия. О, човек. Никой не те е питал и никой не те е канил в това парти. Никой не те е канил в партито. Аз съм най-добрия. Човек съм пасе. Аз съм най-добрия, брат. Най-добрия съм човек, който може да те успокои и да се подама. Ти си гледай си работата и не ме занимавай. За нищо не ме служаваш. Не съм дошъл, защото пиша домашни. Пиша домашни, защото мен... Пиша домашни, защото аз не мога да дойда. Не мога, защото това си е тъпа игра. Тъпа игра. Аз не съм. Амо ти, не съм. Моля те, спри. Аз не съм такъв. Я се спри. И я моля те, не ме бъди до теб. Айде, моля ти се. Спри. Никой не те е питал за тебе. Ти не знаеш кои съм. Аз съм Мартунчи. Тежа си на леглото и стоя като половин в лекота. Не ме искат. Най-добрия. Айде на тебе. Никой не те е питал. Аз съм най-добрия. Ходя в добър. Аз съм най-добрия. Пушка, страхотен вълк. Най-якия човек на света. Аз съм най-якия.